Една история, която е добре позната на повечето хора, които ходят на църква в София или по-скоро, които посещават храм Свети Александър Невски. Една история, която е разказана в какви ли не формати в интернет и има така доста солиден брой почитатели. Как 97 годишен мъж се оказва най-големият дарител на един от символите на България, храм Свети Александър Невски. Репортаж на Мария Димитрова. Сред многобройните дарения за храма едно прави най-силно впечатление. Едва ли има някой, който не е срещал искрените очи на дядо Добри или не е чул за него. Дядо Добри от село Байлово, старецът, който стои някъде в тъмното ъгълче на столичните църкви и подава ръка. Той не е просяк, а както сам казва, това неговото е милостиня. Милостиня, но не за него, защото делата му не са егоистични. 97-годишният дядо Добри е загърбил личното щастие, за да се отдаде на нещо по-важно. И така най-големият дарител на един от символите на вярата се оказва почти 100 годишен старец. Този човек е събрал 36 400 лева, които преди 3 години дарява на храмът Александър Невски. Сега откриваме дядо Добри в неговия собствен храм, къщичка в село Байлово, където се грижи за селската църква. Като дадеш пари, представа Бог. Бог всичко пише, кой какво попербил, какви пребил. Ако има тия грехове, колко са неизбрими грехове имаме, и ако имаме и добро нещо, ако милостта, тя надвишава злото. Ако имаме добро, някои по-такива висши добрини, Бог е милостив. Дядо Добри е един феномен. Той за мен е едно доказателство, че, както се казва в Светото Писание, ако чедата Божии изчезнат, Бог и от камъните ще въздигне свои чеда. Гледайки дядо Добри, си мисля, че този човек е забравен от едно друго време, за да ни напомня, че вярата не е просто нещо, за което говорим само по време на празници. Още преди много години решава да се отдаде на Господ. Хората, които го познават, казват, че Бог за него е всичко, а той самият го показва чрез делата си. С дядо Добри обаче не свършва разказът ни за добрите хора, които са се отдали, за да бъде вярата жива. Още уникални истории ще научите в събота вечерта в темата на Нова 19:30.